И здравейте, дами и господа, аз съм King от Game и искам да кажа, че съжалявам, че миналия клип спря неочаквано, но нищо. Нали, много не ми дреме. И сега снимам на Sim City Build It. Трябва да се върши бързичко към 10 минути, защото няма много време. Тоест клипът ще бъде малък. И да. Съм happy to hear more talks. Арде. Арде. О, боже. Аз в момента съм 5 левел. Най-после. Малко зарежда. Значи представете си, ако стане някой ден към 30-40 левел. No later. No later. Нямаш вода. Па трябва да имаш. Ей, то няма вода. Ту. Ей, сега ще се погрижим. Окей. Трябва до него да има една вода. Айде ще доплатим после. Бързо да взимаме пари. Меседж. Ока. Ма то... Всичко струва ли 6000, мамка? Значи... Фата. Когато имам 20 000 хора. Окей, значи... И от двете места има така. Ей, за малко трябва да... Не трябва да служа вода. Окей. Стига бе. Не го искам. Тук с парите... А това е малкото посолство. What the... Парки посред. Окей. На, тук да бъде. Сид семена. Делтаниум. Окей, за малко... Ай, как нямаш парга, бе? О, да.
мога да грижа за всички хора, мамка му. Както си види, така ще си бъде. Даже това трябва да го преместа О, ес! Сега имам пари да взема лейтору. Ей, сега ще имаш лейтору пич. Чака. Ей ти. Уау! Къщи ли са? Това ми не... Какво е това, бе? Тук сигурно ще сложа. Окей, така. Тази ще преместя тук. Още първата къщи стават нахални. Уй. Окей, мисля това е края на клипа. Благодаря, че бяхте с мен. Дайте лайк нагоре. Чакайте, така. Също. Слушам някакви. Expand Beach Area. Unlock the beach. Окей. Мисля това е края на клипа. Абонирайте се. Ако ви харесва клипа, дайте лайк нагоре. Споделете с приятели. Задължително е да коментирате и ще се видим в следващия клип. Чао!